Здравейте, това е предизвикателството, което тя ми направи. Да изям вода. С сол. Което е гадно. И с канела. Това ще бъде гадно. Забравих да покажа, че ще слагаме и лимон, което е още по-гадно. Но тя вече служи солта и излях малко. Така малко канела за вкус и аромат. Да разбъркаме, за да е по-хубаво. Как ме накара това да го изям? И така малко лимон да изтискаме пръска. Тук, пазете се. И така, сложено е. Толкова е лошо. И така, трябва да изпивам гадостта с сол, вода и канела. И лимон. Още по-гадно. Защо? Да му се не види. Ти лъжицата, може да си хапнеш, виж ли е вкусно. Така да го пробваш вкус, така имаме канела за аромат и... Давай, next! Давай! Бяхме сложили по-малко вода. Давай! Next! Стига ми толкова. Next цялото. И понеже съм казал, че ще пия цялата чаша, това беше от нас. Така, понеже съм много щедра, ще ги допия гадостта, която аз си направих. Да. Благодаря от мене.